Професионална гимназия по туризъм, професор доктор Асен Златанов. Училище с 120 годишна история. Наследник на девическо професионално училище Трудолюбие, основано през 1897 година. Член на Асоциация на училищата по ресторантьорство и хотелиерство. Европейска асоциация на училищата по туризъм, хотелиерство и ресторантьорство. Асоциация на Кеймбридж училищата в България. Гимназията се подготвят специалисти в областта на туризма и ресторантьорството, професионални направления, хотелиерство, ресторантьорство и кетеринг, хранителни технологии, пътувания, туризъм и свободно време. Честит празник на Професионална гимназия по туризъм, професор доктор Асен Златанов.